Вие знаете, че тези миналия път се занимавахме с имената на Бога, с това кой е Исус. Аз искам да направим една молитва в тази връзка. Благодаря на всеки, който ми праща материали в тази посока. В името на Исус, Йешуа, Йешуа Хамашиях, Исус Христос, в името на Йешуа, Спасителят, ние се молим, Отче. Христос, Месията, Помазаникът, вярваме в Него. Харба баба тефиребека, Адонай, Господарят ни, Господ, Господар, Адонай, Емануил, Бог с нас, Бог с нас чрез Исус, Бог с нас сега чрез Святия Дух, Емануил, Равуни, нашият учител, Господ, който е огън пояждащ, Турабабабака шикарабала фурбабара тефиребека, огън пояждащ, нека Твоят пояждащ огън да слезне, Господи, върху всяка сила на врага в нашите домове. Нека Твоят пояждащ огън да слезне върху всяка вражеска сила в нашите домове. Нека Твоят огън пояждащ да влезне върху всяка вражеска сила в нас самите, дух, душа и тяло, в домовете ни, в служенията, в бизнеса, всяка вражеска сила да бъде изгорена от огъня пояждащ. Господи, Ти си огън пояждащ. Господи, Ти си огън пояждащ. И както пише в Исаия 4:4, дух на съд и на огън да слезе върху силите на врага. В името на Исус, силите на врага, колкото и стари да са в живота ни, нека огънят пояждащ да слезне, огънят пояждащ да слезне и да изгори корените на всяко зло в живота ни. Огънят пояждащ да изгори корените на всяко проклятие в живота ни по бащина линия, по майчина линия. Огън пояждащ да изгори всеки завет, който е сключен в родовете ни по бащина и майчина линия. Пояждащия огън на Бога да изгори всяка нечиста жертва, кръвна жертва в името на Исус. Господи, Ти си огън. Исус, и Ти кръщаваш със Святия Дух и огън. Твоя огън е огън пояждащ и Твоят огън нека да поеде силите на мрака. Всяка верига на Сатана да бъде поядена от огъня на Святия Дух. Всяка верига на Сатана, всяка верига на болест, на немощ, всяка верига на смърт, всяка верига на бедност, всяка верига на грях да бъде поядена от огъня на Святия Дух. Всяка верига на клетви, чародейства да бъде поядена. Всяка верига на магиосничество. Всеки дух, който ни връзва, всеки дух, който ни спъва, всеки дух, който ни противодейства, в мощното име на Исус ние му заповядаме вън от живота ни, вън от живота ни, вън от живота ни, вън от дома, вън от служението, вън от бизнеса, в мощното име на Исус Христос. Святи Душе, Ти си огън пояждащ. Святия Дух и огън. Господи, искаме дух на огън, дух на съд и на огън. Нека Божият съд да слезне върху всяка сила на тъмнината, която е застанала срещу нас, която е застанала срещу служенията ни, която е застанала срещу бизнесите ни, която е застанала срещу семействата ни, всяка сила на тъмнината, огънят пояждаш от Бога. Съд и огън върху тях. Съд и огън. Божия съд и Божият огън. Божието наказание да слезне върху тях в името на Исус. Нека да бягат в ужас. Всеки дух, който носи неверие, съмнение, колебания,
страхове вън от живота ни в името на Исус. Искаме дух на вяра. Искаме дух на сила. Искаме власт в името на Исус. Искаме святост. Искаме любов в мощното име на Исус. Искаме радост. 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 В радостта ни в Господа е нашата сила. И така, огън пояждащ. Тора баба баба тефиребика. Огън пояждащ. Огън пояждащ върху всеки план на Сатана. Огън пояждащ върху всяка стратегия на врага. Огън пояждащ върху всяка, върху всяка крепост на града. Всяка крепост на врага. Огън пояждащ върху всяка стратегия, върху всяка тактика, върху всяка клопка, върху всяка примка, върху всяко ласо. Огън пояждащ. Огън пояждащ в името на Исус. Върху всяка скрита демонична сила, която оперира в живота ни. Огън пояждащ върху всяка древна демонична сила, която оперира в домът ни. Каквото и да е, по майчина линия, бащина линия, дедите ни, каквото и да има, каквото и да е от турското робство, да се унищожи чрез кръвта. Призоваваме кръвта на Божието агне. Призоваваме кръвта на Божието агне. Кръвта на Божието агне е по-силна. Кръвта на Божието агне е по-мощна. Кръвта на Божието агне призоваваме в името на Исус. Кара баба баба, шикала баба, херебекала, фура баба бабате. Така че огън пояждащ. Дух на съд и на огън. Бори се, Господи, срещу уния, които се борят срещу нас. Воювай срещу уния, които воюват с нас. Ангел Господен да ги гони. Ангел Господен да гони всяка власт и сила, която воюва срещу нас. Ангел Господен да ги гони. Ангел Господен да ги гони. Ангел Господен да ги гони. Искаме огнени войски около нас. Огнени войски. Около нас, семействата ни, служенията ни, бизнесите ни, църквите ни. Огнени стени, огнени войски, огнени стени, огнени войски, огнена защита. Вяра, надежда и любов. Вяра, надежда и любов. Вяра, надежда и любов. Слагаме цялото Божие оръжие, шлемът на спасението. Спасени чрез кръвта на Исус. Шлемът на надеждата за спасение. Искаме надежда. Дай ни дух на надежда. Шлема на надеждата за спасение. Господи. Бронения нагръдник на правдата. Христос е нашата правда. Бронения нагръдник на правдата. Бронен нагръдник на правда и любов. Поясът или коланът на истината. Твоето слово е истина. Исус Христос е истината. Святия Дух е духът на истината. Обувките, обути с обувки на готовност на благовестието на мира. За благовестието на мира. Обувки за готовност с благовестието на мира. Готови да благовестваме, обути с обувките. Взимаме меча на духа, който е Божието Слово. Взимаме меча на духа, който е Божието Слово, с който воюваме. Писано е. Меча на духа, който е Божието Слово. Нашето оръжие. Мечът, оръжието на Святия Дух, взимаме го и него. Въоръжаваме се в мощното име на Исуса Христа. Тей габара форма. Господи, ти си Ел Шадай. Ел Шадай, Бог всемогъщи. Ел Шадай, Бог всемогъщи. Бог вседостатъчен. Бог всемогъщи. Бог вседостатъчен. Ти си Ел Шадай.
Ти си Елиазер. Тура баба баши, Бог е мой помощник. Елиазер. Бог е мой помощник. Шикара баба бате фирби. Благодаря ти, Господи. Ти си Елиазер. Ти си Бог е мой помощник. Шикара баба баба бате фирби калаба. Ти си Ел Елуе Израил. Ел Елуи Израил. Бог, Израилевият Бог. Слава на Бога. Ти си Бога на Израел. Ти си Ел Ветил. Бог на Ветил. Или Бог на Божият дом. Бог на Божият дом. Бог на Божието обиталище. Бог на Божия олтар. Ти си Ел Ветил. Бог на Божият дом. В името на Исус, нека нашите домове да бъдат Божи дом. Отче, нека нашите домове да бъдат Божи дом. Нека се молим сега. Нека моя дом, кажи. Искам моя дом да бъде Божи дом. Решавам моя дом да бъде Божи дом. Искам да бъде твой дом, твое обиталище и твой олтар. В името на Исус, моето тяло да бъде Божи дом. В моето тяло да бъде Божият олтар. Моето тяло да бъде Божие обиталище. Нашите тела да са Божий дом, Божие обиталище и в нас да бъде Божия олтар в сърцето ни. И Божия трон да бъде в сърцето ни. Така че ти си Ел Ветил. Ти си Бог на Ветил или Бог на дума. Ти си Бог на църквите ни. Ти си Бог на служението. Ти си Бог на бизнес. Ти си Бог на градовете ни. Ти си Бог наш. Ти си Бог на служението. В името на Исус. Карабабабате фирибика. Ел Рой. Бог, който вижда. Ти си Бог, който вижда. Тебе капара. Ти си Яхова. Аз съм, който съм. Аз съм, ти си, който си. Ти си Яхова. Ти си Яхова Елохим, Бог Създателят, Творецът на всичко видимо и на всичко невидимо. Ти си Яхова Ире, Господ, който промишлява, Господ, който снабдява, Господ, който ще промисли в името на Исус. Ти си Яхова Рафа, Господ, моят лекар, Яхова Рафа. Ти си Яхова Циткену, Господ, моята правда. Ти си Яхова Ниси, Господ, моето знаме, моята победа. Ти си Яхова Шама, Господ, който е там, който е тук, вездесъщ, всеприсъстващ, навсякъде, по едно и също време. Ти си Яхова Шалом, Господ е моят мир. Господ на мира. Яхова Шалом, Господ моя мир. Ти си Яхова Микадеш, Господ, който освещава. Ти ме освещаваш, Господи. Заради Тебе съм свят. Ти си Яхова Рохи, Господ пастир мой. Господ пастир мой, Рохи или Роах. Господ пастир мой, ти си Яхова Саваот. Саваот. Яхова Саваот, Господ на силите или Господ на воинствата. Слава на Тебе, Господ на силите или Господ на воинствата. О, ти си Господ на ангелските сили. Господ на невидимите армии. Нашия Господ е Господ на невидимата армия. Благодарим Ти за невидимите армии. Тура Бабашики. Ти си ревнив Бог. Ти си чудесен. Ти си съветник. Ти си Бог всемогъщ. Отец на вечността. И принц или княз на мира. Ти си изворът на живите води. Ти си Словото, което стана плът и пребиваваше между нас. Ти си Божият агнец, който носи греха на света. Ти си царя на царете и Господа на господарите.
Харабаба баши кала баба варате феребека. Благодарим ти, Господи. Молете се с тези думи. Ти си господарят на съботата. Ти си Бог Аврамов, Исаков и Яковов. Ти не си Бог на мъртвите, а си Бог на живите. Ти си Бог Аврамов, Исаков и Яковов. Не си Бог на мъртвите, ти си Бог на живите. И това е хубаво да го напишем също. Бог на живите. Ти си Бог на живите. Това трябва да го напиша. Ти си Бог. Бог на живите. Шикара баба баба рафура баба рате. Хала баба баба шикара. Барафура баба те. Бог на живите. Богът на живите. Аврам, Исак, Яков са живи. Аврам, Исак, Яков, Моисей, Давид, Илия, Елисей, живи са. Петър, Павел, Йоан, живи са. Слава на Бога. Харба баба шикар, ти си добрият пастир. Ти си с нас до свършека на света. През всичките дни. Ти си Христос, синът на благословения. Ти си онзи, който ни слугува. Ти си същия вчера, днес и завинаги. Ти си Месията. Ти си хляба на живота. Ти си небесния хляб. Ти си светлината на света. Ти си това, което казваш. Ти си Бог, излязъл и дошъл. Ти си Йехова. Ти си Йехова. Ти си аз съм, който съм. Ти си вратата на овцете. Ти си добрия пастир, който живота си дава за овцете. Ти си Божия син и ти си възкресението и живота. Ти си пътят, истината и живота. Ти си в Отец и Отец е в тебе. Ти си истинската лоза. Ти си царя. Ти си Исус, когато гонеше Павел. Ти си Алфа и Омега, който е бил, който е и който иде, всемогъщият. Ти си първия, последния и живия. Ти си, който изпитваш вътрешности и сърца. Ти си началото и края. Ти си коренът и потомъка Давидов, светлата утринна звезда. Благодаря ти, Господи. Ти си моят бронен нагръдник. Ти си моята награда, Господи. Ти си моят бронен нагръдник. Ти си моят бронен нагръдник. Ти си моята защита. Ти си моята надежда. Ти си новозаветната пасха, пасхалното агне. Ти си нашето наследство. Ти си орела, по чието криле ние намираме убежище. Ти си Божият помазаник. Ти си великият съдия. Ти си детето. Според Исаия 9 глава 6 стих. Ти си нашата основа. Вечна основа. Ти си нашата сила. Ти си нашия създател. Ти си човека на скърби, навикнал на печал. Ти бе направен за наш сгрешен и аз ти благодаря за това. Ти си нашия изкупител. Ти си вожда. Давид, ти си вожда. Ти си духовната канара. Ти си небесната роса. Ти си изворът. Ти си слънцето на правдата с изцеление в лъчите си. Ти си обещаният спасител, Исусе. Ти си Божият управител. Ти си Назарянинът. Ти си нашия пример. Ти си нашия лекар. Ти си приятелят на грешниците. Човешкият син. Нашата сила. Ти си мъдростта на света. Ти си квачката, а ние сме пилците. Скрий ни под крилете си. Ти си новозаветния пророк. Ти си Словото Божие. Логосът. Ти си истинската светлина. Ти си нашата благодат. Ти си
новозаветното кръщение. В Твоето име ние се кръщаваме. Ти си Месията, живият храм. Ти си Учителят. Ти си възлюбеният единороден син от Отец. Ти си водата на живота, небесният хляб, врадата на живота, великият пастир. Ти си нашият приятел, Йоан 15 глава. Исусе, ти си нашият приятел. Ти си нашето освещение. Ти си нашият молител. Царят на царете, начинателът на живота, зорницата, ходатаят, Богът на любовта, нашата любов, ти си нашият брат. Благодаря ти. Ти си първоапостолът. Ти си нашата мъдрост. Ти си нашият ум. Христов ум. Ти си нашата скала. Ти си първият плод на възкресението. Първороден от мъртвите. Ти си последният или вторият Адам. Крайъгълният камък, главата на църквата. Никой друг не е глава на църквата. Исус е глава на църквата. А ако църквата няма глава, църквата е като човек, който няма глава. Човек, който няма глава, е мъртъв. Църква, която е без главата Христос, е мъртва. Ти си вечният. Ти си невидимият, посредникът, начинателът на нашето спасение, достойният, великият първосвещеник. Ти си служителят, новото вино, начинателят на нашата вяра, усъвършителят на нашата вяра и завършителят на нашата вяра, верният свидетел. Първородният, идващият Господ. Ти си Алфа и Омега. Ти си този, който имаш ключовете на смъртта и на ада. Ти си светлата утринна звезда. Ти си онзи, който идва през нощта като крадец. Ти си стоящият пред вратата. Ти си Амин. Слава на Бога. Ти си Амин. Истината. Амин, Амин ви казвам. Истина, истина ви казвам. Ти си Амин. Откровение 3.14. Ти си продавачът на небесното злато. Откровение 3.17. Ти си вечерящия с нас. Откровение 3.20. Ти си достойният. Ти си лъвът от Юдовото племе. Ти си агнецът Господен. Оня, който ще обърше всяка сълза от очите ни. Ти си небесният жетвар. Ти си истинският Бог. Господарят на господарите. Ти си Словото Божие. Ти си Богът на всяка благодат, Богът на надеждата, Богът на всяка утеха, Богът на твърдостта и утехата, Бог на мира, Господ на всяка твар, Господарят на съботата, ти си Господ Бог на духовете на всяка твар. Благодарим ти, Господи, в името на Исус. Направихме една хубава изповед за това, кой е нашият Господ. Ако ви се струва, че малко е нашия Господ, да продължим още да говорим за това. Кой е Той? Кой ще се сравни с Него? Нека му кажем, кой може да се сравни с теб? Кой може да се сравни с този велик Бог? Кой може да се усъмни в теб? Кой може да подцени нашия Бог.
защото никое знание, никой ум не може да схване величието на нашия Господ Исус Христос. Няма друг като Него. В името на Исуса ние Ти благодарим. Отдаваме Ти славата и хвалата. Халелуя! Отдаваме Ти славата и хвалата. Халелуя! Шикара бабабате! И тук още някои имена, които получих. 4 имена от ми прати някой. Ел Елион, The Most High God, Всевишния Бог. Ел Елион, нашия Бог е Всевишен. Ел Елион, Всевишен, над всичко друго. Most High, най-високия, т.е. най-голямата власт има. Всевишния Бог. Естествено, че всичко вижда, но Всевишен, Той е над, най-високо от всеки един друг. Най-голяма власт, най-голяма святост, най-да в непристъпна светлина живеещ. Благодарим Ти, Господи. Ти си Ел Олам. Ел Олам. Вечният. Вечният Бог. Ел Бог Олам. Вечен. Ел Олам. Благодарим Ти. Вечната канара. Вечната канара. Ревнивият, тук е записан Канна, Верив Йеова Канна, това е Бог, чието име е ревнив. Значи да не го подбуждаме към ревност с други богове. Да не слагаме Ваал пред Бога. Ваал да не бъде пред Бога. Ваал да не бъде, има други богове, има други имена, има други богове. Не слагайте Ваал, не слагайте Ашерата, не слагайте други богове. Ваал значи господар. Оттам идва Ваал Зевул, което означава господаря на мухите. И опрекнаха Исус, че гони демони в името на, чрез Ваал Зевул. Ваал! Отхвърляме го Ваал! Кажете, отхвърляме го Ваал! Отхвърляме Ваал! Отхвърляме Ашерата в името на Исус! Отхвърляме всякакъв друг Бог и всякакво друго име на Бог в името на Исус Христос, защото аз съм пътят, истината и живота. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Няма друг Бог. Няма друг Бог и друго име, чрез което да се спасим. Изход 20 глава. Аз съм Йеова, твоя Бог, който те изведох от египетската земя, от дома на робството, да нямаш други богове, освен мене. Никакви други богове, освен Йеова и неговия син Исус. Не става въпрос за свидетели на Йехова. Техното е съвсем друго. Говориме за всемогъщия Израилев Бог и неговият син Исус. Никакъв друг Бог. Да нямаш други богове, освен мене. Казва, не си прави кумир или каквото и да е било подобие на нещо, което е на небето горе, на земята долу, или във водата под земята, да не им се покланяш, нито да им служиш, защото аз, Господ, твой Бог, съм Бог ревнив, ето го, който въздавам беззаконието на бащите върху чедата до третото, четвъртото поколение на ония, които ме мразят, а показвам милост към 1000 поколения на онези, които ме любят и пазят моите заповеди. Виждате ли тези, които мразят Бога и убиват неговите чада, идват върху тях проклятия 3-4 поколения и децата им страдат след това. Защото когато Павел гонеше и избиваше църквата и падна от коня, Исус го събори от коня и Павел каза, кой си ти, Господи?
И какво каза Господ? Аз съм кой Исус, когото ти гониш. А той го гонеше в името на Бога. Но той гонеше Бога в името на Бога. Аз съм Исус, когото ти гониш. И кого гонеше той? Той гонеше вярващите в Исус Христос. Той гонеше църквата. Всеки един, който гони църквата, всеки един, който гони гонещите, който гони вярващите в Исус, който гони вярващите в Исус, който убива вярващите в Исус. Вижте какво пише тук. Проклятие трето, четвърто поколение върху уния, които ме мразят. Как го мразят? Мразят го като мразят църквата. Мразят го като мразят Божите деца. Мразят го като мразят го Бога, като мразят пътят, по който хората ходят. Тора, избави ни, Господи, никога да не причиниме зло на Твоите деца. Моля те, опази ни, никога да не нараниме Твоите деца. Никога да не причиним зло на Твоите деца. Никога. В името на Исуса. След това Йехова Саваот или Саваот. Йехова Саваот. Господ Йехова на силите. Господ Йехова на силите. Аз вярвам, че този стих го има и на това място, където казва: не чрез сила, нито чрез мощ, но чрез духът ми, казва Господ на силите. Казва Господ Саваот. Даже мисля, че в стар превод, едно време тия по-старите преводи, пишеше Саваот. Господ на воинствата, Господ на силите, Господ на ангелските войски, от които се нуждаем днес. Нека да призовеме името на Исуса Христа, Господ Бог на ангелските сили. Искаме ангелски легиони. Не искаме демонични легиони. Искаме ангелски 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 войски. Искаме огнени войски. Искаме огнени войски с нас. Огнени войски откъм нас. Огнени войски около нас. По всяко време, денем, нощем, 24 часа в денонощи, до 7 дни в седмицата и 365 дни в годината. Ангелски войски около нас. Роба баба шикала баба бати фирибика. Ербебекала баба бати фирибика. Шикара бала фурра баба ти фирибика. Ла баба бати фирибика. Ра бала фурра бати фирибика. Шикара баба бати фирибика. Елебека. Шикара ба. Фура бака. Лебека. Шикара баба. Кабара фурра баба рати фирибика. Шебека бала фурма мара ти фирибика. Лебека ши. Кепеперебети. Тебека пара форма. Шебека пала фурба бара ти фирибика. Теребека, лебека ши, кепере фурма. Сега, Господи, ние отправяме молбата си към Тебе да ни дадеш дух на откровение и мъдрост, за да познаем Тебе, да познаем имената Ти, да познаем природата Ти, да познаем сърцето Ти, да познаем делата Ти, характера Ти, да опознаеме Тебе, Господи. Помогни ни в името на Исус. Богопознание ни дай. Богопознание ни дай. Тура баба баш, шикала баба, керебебебети, феребикала баба батифи, керебебебети кешика, курабаба батифи ребикала баба батифи ребика, келебебеши, келебебети, теребикала, фурабабати, феребикала, фурабабати, теребикала, фурабабати, теребебека, керебебети, феребика. Нека призовеме Йехова Рафа, Господ нашият лекар. Исус Христос е Йехова Рафа, Господ нашия лекар. Господи Исусе, изцели ни. Дайде да се молим. Господи Исусе, изцели ни. Ти си Йехова Рафа, Господ нашия лекар. Ти си Йехова Рафа, Господ нашия лекар. Господи Исусе, изцели ни. Изцели семействата ни. Господи Исусе, изцели ни. Господи Исусе, изцели братята и сестрите. Господи Исусе, изцели братята и сестрите. Господи Исусе, изцели братята и сестрите. Кара баба баба тефири бика. Лебека ши, кепере фура. Лебека ба,
Кебереферебега, Телебега, Шикараба, Арабакала, Форбася, Господ, нашият освободител. Господ е нашият освободител. Нека да кажем, Господин Исусе, ти си нашият освободител. Защото какво казва? Ако Божият син ни освободи, наистина ще бъдем свободни. Йоан 8:36. Ти си нашият освободител. Освободи ни, Господи Исусе. Освободи ни, Господи Исусе. Освободи ни, Господи Исусе. Освободи ни, Господи Исусе. Карабабаба тефири лебегаше. Кебебе фурабаба лекараба теберете теребека лебегаше. Кебеба фураба керебе фуреба келебе тефири еребека келебеба шикарабаба фурабабате лебегаше керебебете. Сложи сега ръка на болното място. В името на Исуса Христа от Назарет се молим с молитва на съгласие. В съгласие с Матей 18 глава, 18 стих, 19 стих, 20 стих, ние заповядваме на тия разрушителни сили, заповядваме на тези разрушителни духове, разрушителни сили, болестотворни сили, болестотворни сили, смъртоносни сили в името на Исус от Назарет. Вън от телата, вън от телата, вън от телата, вън от телата. Фора баба баба шикалабате, вън от телата в името на Исус. Всяка болест и немощ е от дявола и ние заповядваме, вие, които идвате от сатана, махнете се от нашите домове, махнете се от нашите тела, махнете се от нашите служения, от нашите работа, от нашите църкви, махнете се, вие пратеници на сатана, мъченически колове и пратеници на сатана, вън в името на Исуса. Шикарабаба, фурабакала, ферибикаба, фурабабабаши, керебебебете, лубакаба, шикараба, ферибика, лебекаше, керебеба, фураба, келебе, фирме марате, ферибика, турбаба, келебебете, шика, кураба, фирибе, лебекапа, фурабабате, тербикалабаба, шика, кере, фербабарате, ферибика, лебека, слава на Исуса, шикала, фурабате, керебебете, ферибика, ала мама, шикарабабате, фирибика, лебека, фураба, келебе, ербебебете, фирибика, лабабаши, кебебе, фурабабате, теребикалабабате. Сега, в името на Исус, Исус има ключовете на смъртта и на ада. Той има всичките ключове в ръцете си. И сега, в името на Исус, онези врати, които врагът е заключил, онези врати, които сатана е заключил пред нас, пред семействата ни, пред служенията ни, пред бизнесите ни, онези врати, които сатана е заключил в името на Исус, да бъдат отключени. Онези врати, които сатана е заключил в името на Исус, да бъдат отключени. Онези врати, които сатана е заключил в името на Исус, да бъдат отключени. Отключване на здраве. Отключване на духовни благословения. Отключване на святост. Отключване на спасение и вечен живот. Отключване на благословение и благоуспяване. Отключване в областта на бизнеса. Отключване в областта на семейството. Отключване в областта на семейството, в областта на взаимоотношенията. Отключване в името на Исус, в служението. Отключване на държави. Отключване на континенти. В името на Исус, отключване на градове, отключване на държави, отключване на континенти, всеки град, всяка държава, всеки континент, които врагът е заключил пред нас, да бъдат отключени в името на Исус. Исус казва: Ерусалим, Юдея, Самария и до краищата на земята. Да бъдат отключени в името на Исус. Да бъдат отключени. България да бъде отключена. София да бъде отключена. Европа да бъде отключена. Цяла Европа да бъде отключена. Испания да бъде отключена.
Англия да бъде отключена, Америка да бъде отключена в името на Исус. Онова, което врагът е заключил, да бъде отключено. И Северна Америка, и Южна Америка да бъде отключена. И целият свят да бъде отключен в името на Исус. Тура баба баба теферибика, ла баба теферибика. Лимитите, лимитацията, ограниченията, които врагът е поставил върху нас, мрежите, които е сложил върху нас, да се разкъсат. Всяко ограничение, което е сложил, да се разруши в името на Исус. Изговаряме пробив, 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 цялостен пробив, дух, душа, тяло, семейство, служение, бизнес, финанси, взаимоотношения, пробив в името на Исуса. Кораба бабате фирибика, ла бабате фирибика, шика ла бабате, отворени врати, медните лостове да се струшат, железните лостове да се струшат, медните врати да се отворят, железните лостове да се струшат. Заповядваме железните лостове да се струшат и медните врати да се отворят в името на Господ Исус. Железните лостове да се струшат и медните врати да се отворят в името на Исус. Железното небе да се отвори и благодат да се излее. Христовата благодат. Отворено небе. Отключване на небето. Отключване на небето в името на Исус. Отключване на небето. Отключване на небето. Да се излее небесна благодат. Казваме в името на Исус. Небесна благодат. Небесна благодат. Небето да се отключи. Небето да се отключи и небесна благодат да се излее. Тура баба тиферибика. Сила, мощ, власт в името на Исус. Да се отключи небето. Теребика, ребекаше, келебебе, фурабаба, кепала фурбабати, теребика, теребика, лукурба, кепера, урубака, келебе, шикала, фураба, кепере, фураба, лебекаше, тибикапа, фурабабати, фирибика, лебекаше, кепере, фурма. Сега слагаме децата си пред Господа. Нека да сложим децата си пред Господа. Служете децата си пред Господа, служете внуците си пред Господа. Ако имате правнуци, тя ги служете. Всичките ги слагаме пред Господа, на алтара пред Господа. Господи Исусе, Твоят огън да слезне върху тях. Слагаме на Твоят алтар нашите деца, внуци, правнуци. Слагаме на алтара потомството си. Слагаме на алтара потомството си. Облей ги, ги покри изцяло с кръвта на Исуса. Излей върху тях Святия Дух и огън. Излей върху тях Святия Дух и огън. Върху потомството ни Святия Дух и огън. Потоци води. Потоци води. Реки да потекат към тях. Реки да потекат към тях. Реки да потекат към тях. В името на Исус небесни дъждове върху тях. Небесен дъжд върху тях. Масло, небесно масло, помазание да слезне върху тях. Всяка верига в живота им да се струши. Вериги на болести, вериги на бунт, вериги на грехове, вериги на безумие. Всяка верига в живота им да се струши, да се струши, да се струши, да се струши. Болестите вън от техния живот, вън от техния живот, вън от техния живот. И не само това. Всяко небогоугодно взаимоотношение да бъде разрушено. Всяка небогоугодна душевна връзка да бъде разрушена. Всяка демонична душевна връзка да бъде разрушена. Всеки контакт с Сатана да бъде разрушен в живота на потомството ни. Всяко проклятие да бъде разрушено. Наследствени проклятия да бъдат разрушени върху цялото ни потомство в името на Исус. Изговаряме благословение върху децата ни и върху потомството ни. Изговаряме живот, спасение, помазание, пробив, победа, благословение върху децата ни и върху потомството ни в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Пробив!
Тора баба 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 тефери бекала баба шикара баба РБК КРББ кала баба шикала ба фора баба кепере фур бекара ба юбири кери фур бекаре бети фири бика ютири бика баба юбири кеби бели фур бека оле бека ба шикара баба тефери бели кара бала фора баба тефери бика шикара баба ла фора баба кери бебе кери бебе Dukure baba ba kiri bibi ti tiri bikiri bibi di tifi ребека ла фурра баба тифи ребека ла фурра баба ба шикара бала фурба. Всяка негативна дума, молете се, всяка негативна дума, всяка душевна, плътска или демонична молитва срещу нас, срещу служението, срещу семейството, срещу бизнеса, да бъде разрушена. Всяка небогоугодна, всяка пълна с отрова дума, да бъде разрушена. Всяка стрела на нечестивия, да бъде разчупена. Всяка стрела на нечестивия, да бъде разчупена. Исаия 54:17 какво казва? Никакво оръжие изкорено против теб няма да успее. Сега взимаме всички оръжия на врага и ги изчупваме в името на Исус. Трошим в името на Исус всяко оръжие на врага. Трошим всяко оръжие скорено от врага. Трошим всяка клопка скорена от врага. Трошим всяка пинка на врага. Трошим всяко оръжие скорено от врага срещу нас. И всяка дума, всяка стрела, всяко копие, всеки меч на врага да бъде разрушен в името на Исус. Огън пояждаш да слезне върху тях. Огън пояждаш от Бога да слезне върху тях и да изгорят всичките оръжия на Сатана. Обезоръжаване на врага в името на Исус. Обезоръжаване на врага в името на Исус. Господи, изпрати Твоите ангели да обезоръжат врага. Изпрати Твоите ангели да обезоръжат врага. Изпрати Твоите ангели да вземат всяко оръжие от тях, да ги обезоръжат и да ги вържат в името на Исус. Отче, в името на Исус, изпрати Твоите воинстващи ангели да обезоръжат враговете и да ги вържат. Да ги обезоръжат, да ги вържат и да ги вкарат в пещери и да ги затворят вътре в пещерите. Служи, Господи, там да им чете ангел Божието Слово. Служи ангели да ги пазат, да не могат да излязат. В името на Исуса Христа. Турба баба шикала бате. Вражеските войски да бъдат съкрушени. Вражеските войски да бъдат победени. В името на Исус ние призоваваме Божи ангелски войски. В името на Исус. Кара баба баба тефе ребека. Лебека ше. Кепере фура. Келебе бе тефе. Теребека ла бабате. Арабаба, Святия Дух, Йоган, Торабаба, Шикалабате, Ербекала, Фурабаба, Федебека, Теребекалаба, Унгария, Унгария, в името на Исус, Турция, в името на Исус, Шикараба, Фулебекара, Парабаба, Ердега, Кугуру, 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 Лебега, Шикара, Фураба, Фураба, Лебега, Шикара, Фурабаба, Еребека, Ламанша, в името на Исус, Ламанша и тези, които минават отдолу, влакове ли са, какво са, дето минават, в името на Исус, Шикара бабара фурба барате, Еребека, защита и протекция на Ламанша, Кербебебеле фурабате, защита и протекция на тунела, който минава отдолу, защита и протекция от всякакви планове по отношение на летища, на самолети, на влакове, на метра и на това, което минава отдолу под Ламанша, в името на Исус, защита и протекция. Тура баба бате фирибейка. Защита и протекция на обществени сгради. Защита от Ваал. В името на Исус, духът на Ваал, Ваал Зевул, в името на Исус силата му да се струши, да няма власт и сила. Този, чието име е Господар, но нашия Господ е Господ на Господарите. Шикара баба баба ти фирибека. Тибика фаламанте, фирибека баба баба шикабарате. Провъзгласяваме Исус Христос за нашия Господ, не Ваал.
Шикара фураба бати фирибика. Лебека шика кепере фурма марате. Лебека шикара ба фураба ба тибика. Елебебе шика кураба ба фураба бати. Теребика ла баба шикара ба ла фура бати. Шибика ба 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 ти фирибика. Изпрати Господи духът на Илия да изкори лъжепророците на Ваал в името на Исус. Изпрати го срещу лъжепророците на Шерада. Тора баба ба ти фири лукураба кепера фура лебекаши кепера фура лубага баба фура бабате лебекашика кура бабате фура бабала фурате керебебе шикараба фула баба тебека фура бабате теребека шебека. Аз се отричам в името на Исус от духът на Ваал, отричам се от Ашера, отричам се от Езавел, отричам се от чародейство. Кажи го това нещо. В името на Исус отричам се от антихриста. Отричам се от всеки дух, който е против Христос и Неговата църква. Отричам се от всеки дух, който е против Христос, Неговата църква и Израел. Отричам се от всеки дух, който е против Христос, Неговата църква и Израел. Отричам се от всеки дух, който иска да дойде вместо Христос, Неговата църква Израел. Орба баба баба те феребе кала баба шикара. Пробив. Духовен пробив. Господ да помогне на Израел. Господ да помогне на Израел. Божият мир в Ерусалим. Божията благодат и благословение в Израел. Спасение, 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 спасение за Израел. Керебе бебе бебе те феребе ка. Шикара баба фура бабате теребека ла фура бабате теребека лубака шикара фура ба келебе хелебека ба теребека ла лубарка ра фура бабате тебека пала фурма марате тебека фура ба башика лебека фура ба келебе ербека ла баба бабате феребека лубака шебека кебере фурма келебе кала баба шебека кебела фурма. Хала баба, тебека пара фурма. Шебека, ка пара фурма. Тебека пара фурма, мара те фирбека. Бог Аврамов, Бог Исаков, Бог Яковов. Бог не е Бог на мъртвите, а на живите. Защото в Него всички са живи. Шикара, фураба, келебе, ферибека, лебека, ши, кере, рубака, келебе, феребе, лебека, келебе. Нека конфронтирайте духът на смъртта. Духът на смърт зад болестите. Духът на разрушение зад проблемите във вашия живот. Зад атаките. Зад разрушенията, които идват в семействата ви, в домовете ви. Духът на разрушение, духът на смърт. В името на Исус разрушение и смърт да се махнат. Да се махнат. Да се махнат. Не ги искаме. Изискваме в името на Исус да се махнат. И искаме духът на живота. Дух на живот искаме. Дух на живот. Турба баба бати фирибика. Шикала баба фирибика. Лебекаши, духът на живота. Духът на живота. Исус Христос е нашия живот. Исус Христос е извора на живота. Исус Христос е животът и възкресението. Господи Исус, искаме Твоят живот. Караба, фураба, келебе, феребе, керебе, феребе. Сега служи ръка. Този, който е болен от рак, болен от тумор. Прокълни го това нещо. Кажи му, заповядвам ти тумор. Заповядвам ти рак. Заповядвам ти болест. Заповядвам ти смърт. Заповядвам ти немощ. Вън в името на Исус. Вън в името на Исус. Вън в името на Исус. Кара баба баба те феребека. Лебекаше. Керебебебете. Крадеца, който идва да открадне. Хора, които постоянно са
обирани, хора, които постоянно губят в името на Исус, конфронтирай този крадец, който идва да открадне, конфронтирай го в името на Исус крадеца, да се махне от живота ни, от живота ни, от семейството ни, от децата ни, от служението, от бизнес, да се махне крадеца в името на Исуса. Ван, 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 ван. Рабабаба тиферебека, лебека, шикара. Руку, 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 руку. Керебебебе ти, тибека фора. Ребека, шибека, керебе. Лебекаши, керебебе, фурабаба, тифирибика, лебекаши, корабаба, тифирибика, лебека, тифирибика, тирибика, алама машика, курабаба, тифирибика, турабаба, тифирибика, лебекаши, кебере фурма, лебекаши, керебебе, фурабабати, елебебе, шикараба, керебе, лубака, шибика, келебе, фураба, тирбикала, ребека, курабабати, тибика, шибика фурма. Лебекаше, кепере фурма. Пост и молитва. Пост и молитва в името на Исус. Верижен пост и молитва. Шикара баба. Верижен пост и молитва. Атака, пост и молитва. Пост и молитва. Бдете и молете се, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, тялото е немощно. Бдете и молете се, да не паднете в изкушение. Духът е бодър, тялото немощно. Пост и молитва в името на Исус. Пост и молитва. Турабабаши, келебебе, фурабаба, керебебела, фурабабарате, шикараба, фурабакаба, кебере фурма, ербекала, фурабабате, теребекала, фурабабате, тебекапара фурма. Отворени врати в името на Исус. Отворени врати. Отворени врати, теребека шика, в името на Исус за Божия народ. Ето сега, молете се за вас и за семействата ви. Отворени врати за работа. Отворени врати за работа. Господи, отворени врати за работа. Отворени врати за бизнес. Отворени врати за работа. В името на Исус. Съгласявайте се в молитва. Отворени врати за работа. Отворени врати за бизнес. Отворени врати за работа, отворени врати за бизнес, отворени врати за България, отворени врати за чужбина, отворени врати за работа, отворени врати за бизнес, отворени врати за служение, отворени врати в България, отворени врати в Европа, отворени врати в Америка, отворени врати по света. Отворени врати в името на Исус. За работа, за бизнес. Отворени врати в името на Исус. Роба баба шикала баба ради. Всяка планина ние заповядваме да се премести от пътя ни в името на Исус. Всяка планина, която е застанала на пътя ни, да се премести. Всяка планина на пътя ни да се премести. Говори на планината, кажи: ти планино, премести се отпред мене. Ти планино, премести се от семейството ми. Ти планино, премести се от служението. Ти планино, премести се от бизнеса. Ти планино, премести се пред децата. Ти планино, премести се пред нас. В името на Исус. Победа! Победа! Победа чрез кръвта! Победа чрез Исус! Победа чрез кръвта! Победа чрез духа! Пробив в името на Исус! Всеки дух, който е застанал срещу нас и се противопоставя на движението на Святия Дух, противопоставя се на дарбите, на служението, на бизнеса, на семейството, всеки дух, който се противопоставя, вън в името на Исуса. Але баба бати ферибика, вън в името на Исуса, вън в името на Исус. Тора баба бати ферибика, с власт се молим, с власт в името на Исус, с власт, каквото и да поискате в мое име, вярвайте, че сте го получили, ще ви се сбъдне. Турабаба шикалабара фурабате тикараба шикараба кепеля фурма. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, делата, които аз върши, той ще ги върши и по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при Отца. И каквото и да поискате в мое име, ще го направя. Това, което поискате в мое име, ще го направя.
Така че в името на Исус ние искаме пробив, искаме отворени врати, искаме пробив, искаме отворени врати, искаме пробив, искаме отворени врати, вярваме в Исус и извикваме в името на Исус пробив. Онова, което не съществува, го извикваме като съществуващо. Онова, което не съществува, го извикваме като съществуващо. Господ твори днес, Господ създава днес, Господ върши велики дела и чудеса днес. Извикваме чудеса, чудеса в съществуване, чудеса на изцеление, чудеса на изцеление, чудеса на зачеване, чудеса на раждане, чудеса на изцеление, чудеса на освобождение, чудеса на снабдяване, чудеса на отслабване, чудеса на отслабване, тия, които са пълни и не знаят какво да направят и са отчаяни, в името на Исус заповядваме на този дух, който дух на лакомия вън, и на този дух, който причинява нарушаване обмяната на веществата вън от телата, в името на Исус. Корба баба шикала баба тефиребика шикала фураба келебе фураба керебебе фурабабате ферибика. Органи, които не съществуват, извикваме в състояние в името на Исус, в съществувание ги извикваме. Органи, които не съществуват. Шикарабабабате ферибика. Благословения, които ги нямате, да дойдат в името на Исус. Да дойдат благословенията в името на Исус. Отворени врати, да потекат реките от жива вода. Пробивите да дойдат. Турабабабаши. Келебебетефе, келебебетефереб, кепере фурма марате, тепека папара фурба барате феребика, шикара бабала фурма манте, тикара фурабаба, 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 феребика. В името на Исус всеки един, който няма къде да живее, в името на Исус, Господи, дай им чудеса, дай им, Господи, къде да живеят, всеки, който няма къде да живее, дай им къде да живеят. Един брат писа, че Господ им е дал къща, купили са си къща, слава да бъде на Бога за братята, които успяват, които получават благословение от Бога. Тези, които нямат, Бог да ви даде, в името на Исус ги извикваме, в името на Исус ги извикваме, в името на Исус извикваме. Тези, които имат нужда от превозно средство и нямат, в името на Исус извикваме тия превозни средства и извикваме това превозно средство, което нямате. В името на Исус тези задължения, дългове, немотия да се премахнат от живота. Извикваме изобилие и снабдяване в мощното име на Исус. Изобилие и снабдяване в мощното име на Исус. Изобилие и снабдяване в мощното име на Исус. Теребега, шикараба, любагаба. Там, където няма работа, извикваме работа в съществуване. Там, където няма бизнес, бизнес в съществуване. Там, където няма работа, работа. Там, където няма резиденс, там, където няма гражданство, там, където няма паспорт, в името на Исус извикваме резиденция, извикваме паспорти в името на Исуса Христа. Там, където няма виза, извикваме виза в името на Исуса Христа. Там, където не достигат документите, извикваме ги тия документи в името на Исус. Да бъде волята на Бога в живота ви. Шикара баба тефиребика. Шикара баба тефиребика. Шикара баба тефиребика. Лебека фурба барате. Там, където няма храна, извикваме храна в името на Исус. Храна. На масата. Теребека раба баба тефиребика лаба. Шикара баба фура баба тефиребика. Там, където не работят уредите. Не работи компютър. Не работи хладилник, не работи печка, не работи кипералнята, не работят уредите, не работи колата. В името на Исус извикваме възстановяване, извикваме възстановяване, извикваме възстановяване, извикваме изцеление, извикваме възстановяване в името на Исус. Харабабабате феребика, шикалабабарате феребика. Там, където децата са избягали, или някои хора от близки са избягали и не щат да се върнат, или са нарушени взаимоотношенията, в името на Исус им заповядаме се върнат и нека да се върне мира на Бога, да се върне мира на Бога, да се върне мира на Бога.
Да се върне мира на Бога. Да се върнат децата вкъщи. Да се върнат близките хора. Ако съпруг или съпруга е напуснал, да се върне в името на Исус. Мир! Мир вам! Мир вам! Мир вам в името на Исуса! Мир! Господния мир да бъде върху вас. Арбабавате керабабала фурабате. Шикарабаба, давайте и ще ви се дава. Дори ето сега, като се молиме и като се моля и казвам да бъде това, да бъде това, да бъде това, да бъде това за вас. Като казвам, аз го давам в момента. Казвайки, давам според Божията благодат. И Господ ще дава. Ти даваш, Господ дава. Ти даваш, Господ дава. Давайте и ще ви се дава. Давайте молитви. Давайте и Господ ще ви дава. В името на Исус. Молете се. Постете. Давайте и Господ ще ви дава изобилно. Турбаба, шикала, фирбекала, урбака, кеби, туту, туту, руку, лебекаши, кебебебе, фурабаба, лебекаши, келебебете, фирбекара, бабате. Тези, които не са спасени, извикваме ги в Божието царство. Тези, които не са покаяни, извикваме ги в Божието царство. Извикайте имената им. Извикайте имената им. Кажи името на човека. Сине, дъще, съпруже. И кажи името. В името на Исус. Аз те извиквам. Извиквам те да чуеш Божия глас. Извиквам те да чуеш Божия призив. Извиквам те да чуеш Божието слово. Извиквам покаяние в тебе. Бъди спасен. Бъди покаян в името на Исус. Извиквам те в Божието царство. Извиквам те в Божието царство. Тези, които са в клетките на смъртта. Тези, които са заключени в клетките на смъртта, в клетки на грехове, в клетки на грехове и на пороци. В името на Исус взимаме меча на Духа Божието Слово и струшаваме тия клетки. Струшаваме тия клетки на беззаконие. Струшаваме тия клетки на неверие. Струшаваме тия клетки на пороци. В името на Исус взимаме ключът на властта, която ни е дадена в името на Исус, и отключваме тия килии да излязат. Излезте и живейте. Излезте от смъртта и живейте. Излезте от греха и живейте. Излезте от болестите и живейте. Излезте от робството и живейте. Излезте от мизерията и живейте. Излезте от огорчение и непростителност и живейте в името на Исуса. Живейте. Тура бабабавате фирибика. Призовавай твоите хора, твоето семейство, призовавай хората от служението, от работата, да излязат от клетките, да излязат от клетките, да излязат от клетките, да излязат от робството, и нека огъня на Святия Дух да изгаря всяко въже, с което са вързани. Всяко въже, с което са вързани, да бъде изгорено от огъня на Святия Дух. Огън, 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 всяко невидимо въже. Всяко невидимо въже, всяка невидима бариера, всяка невидима крепост да бъде разрушена. Всяка крепост от мисли, съмнения, всяка крепост от представи да бъде разрушена. Всяка крепост от песимизъм, всяка крепост от отчаяние, безизходица, депресия, неверие, всяка крепост от огорчение и непростителност да бъде разрушена. Да бъде разрушена в името на Исус. Взимаме чука на Божието Слово и разрушаваме всяка такава крепост. Затова се яви Божият Син да разруши делата на дявола. Взимаме динамита на Святия Дух и взривяваме всяка крепост на Сатана. Взривяваме всяка крепост на Сатана. Вземете динамит и взривявайте всяка крепост на Сатана. Както Давид взе динамита на оня камък и го хвърли в челото на Голиат. Така хвърляме в челото на дявола и взривяваме всяко негово дело. В главата го удари. В главата. Сатана в главата с Божието Слово. Взимаме Божието Слово и го запращаме по главата на Сатана и му струшаваме главата. Взимаме меча на Духа, който е Божието Слово, и му режем главата. Режем му главата с меча на Духа Божието Слово и с камъка на Божието Слово му струшаваме черепа в името на Исуса Христа. Корбабакаши
Корба бабакаши, корба бабакаши, корба бабакаши, корба бабакаши. Сега по време на тая молитва се трошат окови, разрушават се крепости, хора излизат на свобода. Ще има хора, които ще излязат на свобода. Ще има хора, които ще влязат в победа. Но не спирай, продължавай, не се задоволявай с победата до тук. Продължавай, за да живееш живот постоянен на победа. Влизайте и се молете с молитвите, за да живеете с живот постоянен на победа. Влизайте в YouTube. Молете се с тия молитви. Шикара бабате фирибика. Шикараба. Тук има една сестра и някои хора, които са в църквата, които се молят повече от 6 месеца с една от молитвите в YouTube. Повече от 6 месеца напечатали се на лист и се молят. Шикараба. И Господ дава пробиви и дава победи и дава пробиви и дава победи в името на Исус. Кербаба, шикала, ербека, кураба, келебебе, рубака, пробив. Шика, а така, шикараба, фирбика, имам си тук войниче до мене. Шикараба, лебека форма, шикараба бати, лебека фураба бати, типика форма, ербека шикараба бати, шипика пала форма, пробив, шипика пала форма, лебека раба бати, фирибирите, фирибика. Айде сега да искаме помазание, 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 аме мангав. Искам помазание. Шикара баба ла фурба. Шикара баба. Фула бака. Кебере фурма. Либика ши. Помазанието ти, Господи, върху нас. Помазанието на Святия Дух. Помазание. Ново помазание. Прясно помазание. Прясно помазание. Прясно помазание. Псалм 92. Прясно помазание на Святия Дух да се излее върху нас. В името на Исус. Помазанието на Святия Дух троши хомота на Сатана. Помазанието на Святия Дух носи свобода. Където е Господния Дух, там е свобода. Турба, искаме Господния Дух, излей Духът си, изпълни ни с Духът си без мярка, искаме без мярка. Духът на Бога без мярка. Духът на Бога без мярка. Сега е място и на тези, които нямат кръщение Святия Дух, имам предвид, които не говорят на езици. В името на Исус приемете кръщение в Святия Дух. В името на Исус бъдете изпълнени със Святия Дух. В името на Исус приемете дара на Святия Дух. В името на Исус приемете обещанието на Святия Дух. В името на Исус започнете да говорите на езици, както ви дава Святия Дух способност, и бъдете изпълнени с сила. Сила от небето, сила отгоре, облечете се с сила отгоре, обличане с сила отгоре, обличане с сила отгоре, обличане с сила отгоре, облечиме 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 с сила отгоре. Шикара баба бати фирибика. Огън, Святия Дух и огън. Святия Дух и огън, Святия Дух и огън, Святия Дух и огън, турба бабати, лебека ши, кепере фурма, лебека, кураба, керебе, фураба, пробив, турбаба, лебека ши, карабаба, фурабаба, изпълни ме с дух на вяра, изпълни ме с дух на вяра, изпълни ме с дух на вяра. В името на Исус, за мен, за дома ми, за служението ми, в името на Исус, всеки дух на неверие, вън, всеки дух на съмнение, вън, всеки дух на колебание, вън, всеки дух на страх, вън, турба бабаши калабарате, всеки дух на съмнение, вън, всеки дух на неверие, вън, всеки дух на колебание, вън, всеки дух на страх, вън. Господи, искам Святия Дух. Искам Святият Дух. Изпълни ме със Святият Дух. Изпълни ме с дух на вяра, дух на надежда, дух на любов. Вяра, надежда, любов. Вяра, надежда, любов. Вяра, надежда, любов. Вяра, надежда, любов. Рабабабага, лебегаши, керебебебете, турабабате фирибика, лебега, шикара, фураба, келебе, фураба, кебере, ребека, луку, кугу, куру, куру, луку, руру,
Lubura bara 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 ti peri peri kala furba lebika shikaraba lukuruba ba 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 ti feri be kere ligara luru lukuru bara ba ti feri bika shemika pala furba ba ti feri bika alabaka shikalaba furba ba ti feri bika ala baba shi kere bebeti fura baba ti lebika ba fura baba kebere fu lubaka pa fura baba rebeka shibika pala Шебе вземете Божието Слово, руба, шика, люку, рубу, кубу, ту, дуру. Божието Слово е нашето оръжие, тураба, шикала, фураба. Божието Слово е нашето оръжие, тураба, шикала, ба. Божието Слово е меча на духа, шикара, баба, фураба. Божието Слово е меча на духа, с който да сломим врага, с който да победим врага. Божието Слово, меча на духа, нашето оръжие. Срещу врага, Божието Слово, меча на духа е нашето оръжие. Срещу врага, Божието Слово, меча на духа е нашето оръжие. Срещу врага, шикарабала фурма. Божието Слово, меча на духа е нашето оръжие. Срещу врага, Божието Слово, меча на духа е нашето оръжие. Срещу врага, него вземете, него въздигнете. И войни бъдете. Него вземете, него въздигнете войни бъдете, и бойни бъдете, и победа имайте. Шикара баба ла фура баба те феребека ла баба шикара бате. Божието Слово, меча на духа, е нашето оръжие срещу врага. Него вземете, него въздигнете, войни станете, бойни бъдете и победете. И врага победете. Него вземете. Я ги запиши тия неща. Руба каше. Божието Слово е меча на духа. Божието Слово, меча на духа, е нашето оръжие срещу врага. Него вземете. Него въздигнете. Войни станете. Войни станете. Бойни бъдете. И врага победете. Врага победете и поразете. Шикара баба баба ти феребека. И накрая славата отдайте. Шикара баба бала форба бара ти феребека. Шикара баба ла те. Теребека ла баба баба ти феребека. Благодаря ти Господи. Тура баба шикала баба бара ти феребека бала те. Шикара баба. Кала баба. Шикала баба. Фура баба. Кабала форба бара те. Така, и тук ще сложиш вързаните освободете, болните изцелете, грешните спасете. Шикара баба бала формамар. Изгубените спасете или грешните спасете. Изгубените спасете, болните изцелете, вързаните освободете. Исуса прославете. Шикара баба бате. Тура баба баба шика, ето ти една песен. Да. Кере бебе, шикараба, фулабака, кебара, фурба, от духа. Амин. Песен от духа, шикала, фураба, керебе, продължаваме нататък. Славата на Бога, славата на Бога, славата на Бога, славата на Бога. Халелуя. Халелуя, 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 слава, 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 халелуя. Има връзка между нас и Израел в момента. Има връзка в духа между нас и Израел. Изпращаме благословения на Израел. В момента има връзка между нас и Израел. Връзка, много близка връзка между нас и Израел. Изпращаме благословения в името на Исус. Изпратете благословения и молитвата си към Израел, към Ерусалим, към еврейския народ. Благословение, спасение. Много ги кълнат, но проклет който ги кълне, благословен който ги благославя. Казва Господ на Авраам. Шикара баба баба ти феребека. Нека потомството на Аврам да бъде благословено. Нека потомството на Аврам да бъде благословено. Нека потомството на Аврам да бъде благословено. Шикара баба баба ти феребека. Сега започнете да благославяте и вярващите, защото ние сме също потомък на Аврам. Понеже Исус е потомъка на Аврам, чрез него всички сме потомци на Аврам. Благословете брата и сестрата. Ето тук имам сестра до мене. Благославям те в името на Исус, сестра. Бъди благословена. Ето, братя и сестри, благославям ви в името на Господа Исуса. Вие сте потомство Авраамово. Бъдете благословени в мощното име на Исуса Христа.
Благословете се един друг в домовете си. Бъдете благословени и се благославяйте един друг. Не се кълнете. Тура баба бате фирибика. Пробив, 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 пробив. Победа, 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 победа. Исус е нашето знаме. Нали видяхте? Йехова Ниси. Господ е нашето знаме. Господ е нашата победа. Господ е нашето знаме. Господ е нашата победа. Вземете си по едно знаме. Вземете си по едно знаме. Вземете си знаме на България. Си имайте в къщи знаме на България. И когато сте на служба, молете се за България. Когато се молиме, също когато минавате, полагайте една ръка. Едно знаме на България служете. Едно знаме на Израел служете. Молете се и благославяйте Израел в мощното име на Исуса Христа. Караба, Шикара, Любака, Кепере, Фурма. Също благославяйте страната, в която сте изпратени на изгнание. Или благославяйте страната, в която сте изпратени да работите, да учите и каквото и да е. Благославяйте в която и страна, европейска, друга държава. Благославяйте страната, искайте мира на тая страна, не кълнете. В името на Исус, Божието благословение върху страните, в които сме. България благославяме, Испания благославяме, Англия благославяме и всяка друга държава благославяме. Израел благославяме и Америка благославяме в името на Исус. Чикараба, Курабаба, Лебекаба, Керебебе, Фуба, Фурба, Шибика. Ере, пожелаваме на Америка Господ да благослови Америка с благочестив и праведен президент. Алелуя! Господ да благослови Америка с благочестив и праведен президент. В името на Исус. Сурба баши калаба. Както и България да бъде благословена. В името на Исус с благочестиво и праведно ръководство. Да благослови църквите в България с благочестиви и праведни ръководства. Руба ши калабаба тифириби. Лебега ши карабаба фу. Руба багаба парафураба. Благодарим. Амин, амин, амин. Да, благодаря. Молете се за нас. Благославяйте ни. Казвайте по някоя добра дума. И освобождавайте благословение в името на Исус. Ние благодарим за това. Благодарим за молитвите. Благодарим за постовете. И също... нека всяко благословение, което изричате и се молите за нас, Господ стократно да ви връща на вас. Господи, връщай стократно на всеки един, който произнася благословение, всеки един, който произнася молитва, всеки един, който произнася нещо стократно, даже хилядократно според Второзаконие 1.11, благославя ги хилядократно. Каквото посеят, да го жънат стократно и хилядократно в името на Исуса Христа. Каквото посеят, да го жънат стократно и хилядократно в името на Исус. Всяка дума, която излиза от устата им, стократно и хилядократно, Господи, да ги благославяш. В името на Исуса Христа ние сме съгласни с това. Керебебебе тефиребе калаба шикара. Ор баба, кура баба, баба, бате, бери, бекара, бабате. Има освобождение в духа. Има освобождение в духа. Шикара, фураба, келебе, фураба, керебе, фураба, лебека, шика, керебе. Сега в това време на освобождение, което е в момента, силите на тъмнината са съкрушение. Плановете на врага са съсипание. Има объркване в стана на врага. В момента има объркване в стана на врага. В името на Исус ние искаме, както е писано в Божието Слово, царство разделено против себе си не може да устои. Нека уния сили на врага, които воюват срещу нас, кажи, уния сили на врага, които воюват срещу нас, нека да се настроят едни срещу други. Нека да се настроят едни срещу други. Нека да воюват едни срещу други, както по времето на Йосафат. Враговете, три армии се настроиха едни срещу други и се избиха. Нека вражеските войски да се настроят едни срещу други и да воюват едни срещу други, да има гражданска война в стана на врага, в мощното име на Исус. Гражданска война в стана на врага. Гражданска война в стана на врага, да воюват помежду си. Свобода и победа да бъде за Божия народ. В името на Исус се молим, Господи. В името на Исус сега
нека да искаме. Искайте и ще ви се даде. Небето се отваря. Небето се отваря. Искайте сега от Бога и получавайте. Искайте и получавайте. Небето се отваря. Слънцето на правата изгрява. Изцелението в лъчите идва. Така че искайте от Бога всяка област на живота ни, която е болна, да бъде изцелена от лъчите на слънцето. Исус. Исус е нашето слънце. От лъчите на Исус. Подлагаме се на слънцето Исус. Ние се подлагаме, както слънчогледа се подлага на слънцето, така ние се подлагаме на слънцето Исус. Нека да грее върху нас с лъчите на изцеление, с лъчите на правда, с лъчите на изцеление, с лъчите на благословение и благодат. Слънцето Исус върху нас. Искаме благодат, искаме благословение. Отвори, Господи, съкровищниците на небесата и излей благословение. Отвори съкровищниците на небесата и излей благословение върху народа си. Отвори съкровищниците на небесата и излей благословение върху народа си. Излей, излей, излей. Вземи нещо, от което си имаш нужда и викай към Бога сега. Викай и искай към Бога. Извикай децата си в царството. Извикай децата си в царството. Искай духовни победи. Искай духовните благословения. Защото ние имаме всяко духовно благословение в Христа Исуса. Всяко духовно благословение в небесни места. Имаме всяко духовно благословение в Него. Шикарабабабате. Извикай всяко духовно благословение в Исуса Христа. Търебека, лебека, шикара, фураба, елебека, калабабаба, фурабаба, тикараба, керебебе, шикалабаба, керебебе, арабаба, шикараба, ерегала фурабабарати, кабала фурабабарати, федебека, шикалабаба, фурабабарати, федебека, шипика, кепала фурмамарати, теребека, шипика, баба, кепаба, благодат и мир да ви се умножава чрез познаването на Бога и на Исуса Христа, нашия Господ. Благодат и мир да ни се умножава чрез познаването на Бога и на Исуса, нашия Господ. Понеже Неговата божествена сила ни е подарила всичко, което е потребно за живота и за благочестието, чрез познаването на Този, който ни е призвал чрез Своята слава и сила, чрез които ни се подариха скъпоцените и твърде големи обещания, за да станем чрез тях участници в божественото естество, като сме избягали от произлязото от страстите разтление света. Благодарим Ти, Господи. Карбаба, шикалабаба, фурабабате, теребегала, фурабабабате, о, халелуя, турабаба, шикараба, фурабаба. Колко е прекрасно да се молим, а? Тикара, фураба, келебе, фураба, шибика, кабала фурма. Ето, Ефесяни 1:3. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който в Христа ни е благословил. Който в Христа ни е благословил. Къде сме благословени? В Христа. Господи, в Христа си ни благословил. Искам да сме в Христа, който в Христа ни е благословил. Ние сме благословени в Христа. Ние сме вече благословени в Христа. С всяко духовно благословение. Благословени сме с всяко духовно благословение в небесни места. Ние сме в Христа, в небесни места, на третото небе, отдясно на Отца, благословени с всяко духовно благословение. Там в небесни места сме. Духът ни е там в небесни места, като ни е избрал в Него преди създаването на света. Да бъдем святи, без недостатък, пред Него, в любов, като ни е предопределил да ни осинови чрез Исуса Христа по благоволението на своята воля,
за похвала на славното, на славната си благодат, с която ни обдарил във възлюбения си. Славна благодат, с която ни обдарил във възлюбения си. В Него имаме изкуплението си чрез кръвта Му, опрощението на прегрешенията ни според богатството на Неговата благодат, която ни е дарил изобилно с цялата мъдрост и разум, като ни е открил тайната на своята воля според богатството, според благото си намерение, което е вложил в себе си, което да се приложи, когато се изпълнят времената, т.е. да събере в Христа всичко това, което е на небесата и това, което е на земята. В Него, в когото станахме и наследство, като бяхме предопределени за това, според намерението на Бога, който върши всичко по решението на своята воля. Тъй, че да бъдем за похвала на Неговата слава, ние, които отначало се надявахме Христа. В когото и вие, като чухте Словото на истината, т.е. благовестието на нашето спасение, и като повярвахте в Него, бяхте запечатани с обещания Святи Дух, който е залог за нашето наследство, докато бъде изкупено притежанието на Бога за похвала на Неговата слава. И така нататък. Виждате какви неща пише апостол Павел. В името на Исус да бъде в нас. В името на Исус да бъде в нас всяко духовно благословение в небесни места. Ние сме благословени в Христа. Ако искаме благословението в Христа, така че Господи, моля те, помогни ни да бъдем в Христа, а не извън Христа. Нека се молим с това. Господи, искам да съм в Христа. Господи, искам да съм в Христа и Христос в мене. Аз Христос и Христос в мене. Господи, искам да съм в Христос и Христос да е в мене. О Боже, дай ми да бъда в Христос и Христос да бъде в мене. Моля те да бъда в Христос и Христос да бъде в мене. Както апостол Павел го казва на друго място. Виждате какви са описанията. Ама толкова дълбоки, че просто вижте какво казва апостол Павел. Сраснах се с Христа. И сега вече не аз живея, Христос живее в мене. Господи, искам да съм сраснат с Христа. И не аз да живея, Христос да живее в мене. Христос да живее чрез мене. И живота, който сега живее в тялото, да го живее с вярата на Божия Син. С вярата в Божия Син. Да живее с вярата на Божия Син, с вярата в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мене. Да живея с вярата на Божия Син, да живея с вярата в Божия Син. В мощното име на Исус се моля. Кербебе, кербаба, любака, шикара, прекрасно, скъпоценно Божие Слово. Благославяме го Божието Слово. Благодарим ти за Божието Слово. Благодарим ти за Божието Слово. Величаем Твоето Слово и величаем името на Исус. Въздигаме Божието Слово и въздигаме името на Исус. Името на Исус е над всяко друго име. Той е единствения Господ. Ти си Божият Син. Тебе вярваме, Исусе. Тебе очакваме. В Тебе се надяваме. Измий ни сега, Господи. Нека да се молим. Измий ни сега, Господи. Измий ни с Твоята скъпоценна свята кръв. Измий ни, прости ни прегрешенията. Измий ни, прости ни прегрешенията. Измий ми прегрешенията, прости ми, Господи. Измий ми и прости ми всеки грях. Всеки грях в мислите. Всеки грях в думите.
всеки грех в намеренията, всеки грех в действията, прости ми всеки грех в мотивите, очисти ме с кръвта, кръвта да ме очисти, кръвта да очисти мен, моля те и за децата ми, моля те и за семейството ми, моля те и за служителите ми, моля те, Господи, и за работата ми, Господи, очиствай ни, освещавай ни с кръвта, очиствай ни, прощавай ни, освещавай ни с кръвта, направи ни чисти, святи, простени, оправдани чрез Твоята свята кръв. Нека сега да благославяме тая свята кръв, да бъде благословена святата кръв. Да бъде благословена святата кръв. Да бъде благословена святата кръв. Благославяме кръвта на Христа. Благославяме кръвта на Христа. Хвалим тази свята кръв. Благославяме тая свята кръв. Хвалим тази свята кръв. Благодарим за кръвта на Исус. Благодарим за кръвта на Исус. Хвалим кръвта. Благославяме кръвта. Благодарим за кръвта. Прилагаме кръвта. Прилагаме кръвта върху себе си, прилагам кръвта върху главата си, върху ума си, върху волята, върху душата, върху емоциите, върху сърцето си, върху тялото си, върху семейството си, върху децата си, върху служението, върху работата. Прилагам кръвта, прилагам кръвта, прилагам святата кръв, прилагам святата кръв, святата кръв. Да бъде поръсена. Руба баваши кала бабате феребика. Кръвта на Исуса. Кръвта на Исуса. Има победа в кръвта на Исуса. Има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Турба бабате феребика. Лебе каше керебебе. Фура баба. Лебе каше кебера фурма. Кебела фурма. Шебе капала фурма марате фереби. Който има проблеми с ходенето в името на Исус Христос, стани и ходи. Който има проблеми в краката, колената, глезените, ходенето, стани и ходи в мощното име на Исус. Раздвижи краката, раздвижи ставите, раздвижи кръста, раздвижи колената, стани и ходи. Нека тия колена да приемат сила в името на Исуса. Нека колената да приемат сила. Ракът да умре. Ракът да умре от корен, да бъде изкоренен рака, да бъде изкоренен тумора, да бъде изкоренен в името на Исуса. Астмата, вън астма, вън астма, вън астма, наследствени болести, вън в името на Исус, болести на очите, вън в името на Исус, наследствени болести, проклятие на очите, вън, болести на кръвта, вън в името на Исус, болести на кръвта, вън, висок холестерол, вън, висока захар в кръвта, вън, болести на тироидите, вън в името на Исус, болести на хипофизата, вън в името на Исус, болести на черния дроб, вън, болести на жлъчката, камъни в жлъчката, вън, камъни в бъбреци и жлъчка, вън, възпаление, инфекция, вън в името на Исус, възпаление, инфекция, вън, язва да бъде изцелена в мощното име на Исуса, огъня на Светия Дух, язва да бъде изцелена в името на Исуса. Тора бабаше, възпаление в устата, възпаление в зъбите, възпаление в венците, възпаление в ушите, вън в името на Исус. Уши, отвори се, отвори се, отвори се, пам, отвори се, пам, отвори се, пам, отвори се, прочуй, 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 бам, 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 прочувай в името на Исуса. Карабабабате фереби калабабаши карабалафур бабарате. Носът да се отвори, да диша в името на Исус, синозит, смъмреме, всяко задръстване, запушване на носа, да дишат в името на Исус очите, заповядваме да бъде светлина, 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 да бъде светлина в тия очи. В мощното име на Исуса, възпаление на ставите, възпаление на ставите, смъмреме в името на Исус Христос. Болести и болки на сърцето, вън! Всяка немощ, болест и болка в сърцето, вън в името на Исус. Болести и заболявания на дебелото черво, хемороиди и всякакви израстъци,
възпаление, инфекции на дебелото черво, смъмреме, възпаление на апендикса, смъмреме в мощното име на Исуса Христа, бъдете изцелени. Панкреаса да бъде изцелен, възстановяване на панкреас. Панкреас да бъде изцелен в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Простата да бъде изцелена. Простата, възпаление, инфекция на простата, възпаление на простатата да бъде изцелено. Рак на простатата да бъде изцелен в мощното име на Исус. Болести на вените, разширени вени, тромбов либид. Вън от хората в името на Исус. Всяка болест и немощ в кръвта, в кръвоносната система, в сърцето, вън, в мощното име на Исуса. Нека огънят на Святия Дух да слезе от главата до петите, бъдете изцелени. Огън, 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 огън. Божият огън да мине през нас в мощното име на Исус. Болести на кожата, екземи, болести на кожата, смъмреме, всякаква болест на кожата, немощ, екземи, вън, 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 в името на Исус. Теребика шикараба баба тиферибика лебекаши кебера фурба келебебе ура баба келебебе фура баба келебебе шикараба бала фурма. Всяка болест на състаряване, разболяване, болестотворни духове, духове на смърт, духове на състаряване, духове на болестотворни, вън от телата, вън от телата, вън от телата в името на Исус. Безумие да напусне в мощното име на Исус. Безумие. Турба баба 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 тефи. Депресия. Вън. Депресия. Вън. Припадъци. Вън в името на Исус. Отчаяние. Депресия. Песимизъм. Неверие. Обвинение. Самосъжаление. Всичко това вън от хората. В името на Исус. Тураба. Шикала, фураба, келебе, фураба, пебате, фирибика, лебека, фурма. Десния палец на крака на някой, палецът на крака казвам, десния палец на т.е. палеца на десния крак на някой, раздвижи го, защото Господ го изцелява. Палеца на десния крак на крака ти, палеца на десния ти крак, раздвижи в името на Исус, приеми твоето изцеление. Кораба. Леби каши, кебела фура, кереби бивите фи, люба каши, кебела фурма марате. Също, ръката, ръката, лявата ръка, котрето тука, раздвижи в името на Исус и приеми изцеление. Приеми изцеление в мощното име на Исус. Благодаря ти, Господи, за това, че изцеляваш хората. Изцеляваш хора. Тураба, шикала, фураба, елебе, кебере, фураба, келебе, побаши, кебела, фураба, керебе, фураба, всякакви болести, психически, душевни, всякакви духове, които са се прикачили. Нека да кажем, всеки един дух, който се е прикачил към душата ми. Всеки един дух, който се е прикачил към душата ми или към душите на моето семейство, на членовете на моето семейство. Всеки дух, който се е прикачил към душите ни. Всеки дух, който се е прикачил. Аз разкъсвам всяка връзка с него. Всяка верига, с която ме е вързал, разкъсвам в името на Исус. Всяка връзка с него разкъсвам. Всяко влияние демонично разкъсвам в името на Исус. Взимам меча на духа, който е Божието слово. Живо и деятелно, по-остро от всеки меч. Остър от двете страни. Пронизва до разделение духът и душата и с Божието слово. Нека всеки нечист дух да бъде разделен от моята душа. Всеки нечист дух да бъде разделен от твоята душа. Всеки нечист дух да бъде разделен от душите на всеки един, от моето семейство, от служението, чрез меча на духа, разрязвам и разкъсвам всяка връзка, всяка верига на Сатана в името на Исус. Да бъде свобода, да бъде светлина, да бъде живот, да бъде свобода, да бъде светлина, да бъде живот. А, така, благодарим ти, Господи, да бъде свобода. Молете се, приятели, с мене се молете. Това не е загубено време. Може да не е толкова лесно да се молиш, обаче това е спечелено време. Това време може да ви икономиса десетки години. Времето в молитва може да ви икономиса десетки години и хиляди неприятности. В началото бе Словото. Логосът. Словото бе у Бога. Словото бе Бог. То или той
В началото беше у Бога. Всичко чрез Него стана. И без Него не е станало нищо от това, което е станало. В Него бе живота. И живота бе светлина на човеците. Светлината свети в тъмнината и тъмнината не я схвана и не можа да я победи. И Словото стана плът и пребиваваше между нас. И видяхме славата Му, слава като на единородния от Отца, че беше пълно с благодат и с истина. Ето това Божие Слово, наречено Исус Христос, това Божие Слово, наречено Библията, взимаме го в мощното име на Исус, вярваме го в мощното име на Исус, нека кажем, аз вярвам Библията. Аз вярвам Библията е Божието Слово. Аз вярвам Исус Христос е Божия Син. Аз вярвам Библията е Божието Слово. Аз вярвам Исус Христос е Господ на господарите. Аз вярвам Библията е Божието Слово. Аз вярвам Исус умря за моите грехове. Аз вярвам Библията е Божието Слово. Аз вярвам Исус възкръсна от смъртта. Исус възкръсна от смъртта. Исус възкръсна от смъртта. Исус възкръсна от смъртта. Аз вярвам Библията е Божието Слово. Аз вярвам Исус е живота. Аз вярвам Библията е Божието Слово. Аз вярвам Исус е възкресението. Аз вярвам Библията е Божието Слово. Аз вярвам Исус Христос. Е Бог. Шикара баба ти фирибика. Инсулт ли? Инсулти, инфаркти, този дух на смърт и разрушение, заповядай му в името на Исус. Излез! Всеки дух, който причинява разрушение и смърт, вън от домовете ни. Шикара бабабавате фирибика. Кръста! Имаме победа! Имаме победа! Чрез кръста! Имаме победа! Чрез кръста! Имаме победа! Чрез Христовия кръст! Имаме победа! Чрез Христовия кръст! Бъдете свободни в мощното име на Исус Христос! Бъдете свободни в мощното име на Исус Христос! Бъдете свободни в мощното име на Исус Христос, чрез силата на Христовия кръст, чрез силата на Христовата кръв. Бъдете свободни, бъдете свободни, бъдете свободни. Турба баба шикалаба, ербебега, дебега, шикара, фирбеберите, фирбега, рубакаба. Има победа на кръста. Имаме победа, о, имаме победа. Имаме победа в Христа. Алелуя, о, алелуя. Имаме победа в Господа. Имаме победа, о, имаме победа. Имаме победа чрез кръста. Алелуя, о, алелуя. Имаме победа чрез кръвта. Имаме победа, о, имаме победа. Имаме победа чрез кръвта на Христа. О, имаме победа. Имаме победа чрез Христа. Имаме победа, о, имаме победа. Имаме победа чрез името на Христа. Алелуя, о, алелуя. Имаме победа в името на Исус. Тура баба шикала бабате, тиребека. Лебека, ето тук какво пише сестрата. Благодарим ти, Господи, свидетелство. Благодаря ти, Господи, за болките, които имах в краката и ръцете. Вече ги няма. Слава на името ти, Господи.
Амин, това след тази молитва. Бог да те благослови, сестра. Благодаря на Бога за това. Шикара баба бати фирибика. Лебе каши, кебере фурба, келебе баба баба ти фирибе. Тази рана, дето има. Дълбока венозна рана. В името на Исус заповядвам. В името на Исус, съгласи се с мене, тази дълбока венозна рана да оздравее, да зарасне, да оздравее, да зарасне. Благодарим ти, Господи. Тебе ка баба, пара баба раде. Ето, продължава сестрата, след тази молитва се чувствам прекрасно. Слава на Тебе, Господи! Не само ти, сестра, аз вярвам, че има много пробиви след молитвата. Защото Господ, нашия Бог, слуша молитви. Господ, нашия Бог, казва: поискай от мене и ще ти дам народите за наследство. Орбабака, кербабате, турбабака, лебекаба, шикарабаба, фурабабате. Слава да бъде на Бога! Слава, слава, алелуя! Слава, слава, алелуя! Слава, слава, алелуя! Сега и през вечността! Слава, слава, алелуя! Слава, слава, алелуя! Слава, слава, алелуя! Сега и през вечността! Слава, слава на Христа! Слава, слава на Исуса! Слава на Исуса, слава! Сега и през вечността! Амин! Там-бра-па-бам-бам-бам! Марш! Военна! Армия! Армия, господа! Това означава, че ангелските армии в момента маршируват, подредени са, строени са, въоръжени са и навлизат в територията на врага. Армиите на Бога побеждават. Господ Саваот, Господ на небесните воинства, Господ на небесните армии, воюва и неговите армии навлизат в територията на врага, там дълбоко, където врагът е завладял вашите домове, вашите служения, вашите бизнеси. Врагът е завладял, обаче Исус идва да освободи. Защото Исус разкъсва вериги. Той е освободител. Ако Синът Божий ни освободи, наистина сме свободни. Нека кажем: Божий Сине, Ти си моят освободител. Божий Сине, Ти си моят освободител. Ти си освободителя на моето семейство. Ти си освободителя на моята работа. Ти си освободителя на моето здраве. Ти си освободителя на моя дом. Ти си освободителя на моите финанси. Ти си освободителят. В мощното име на Исус ти благодарим и ти отдаваме славата. Шикара баба бате фирибика. Там ра па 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 па. Слава, слава, алелуя, сега и през вечността. Сега и през вечността. Сега и през вечността. Шикара баба бате фирибика, ла баба бате фирибика, ла баба. Шиби. Имаме победа, имаме победа, имаме победа в Господа Исуса. Алелуя, победа, алелуя, победа. Имаме победа в дома, имаме победа в дома, имаме победа в духа, имаме победа, имаме победа. Имаме победа в бизнеса. Имаме победа. Имаме победа. Имаме победа в служението. Имаме победа. Имаме победа. Имаме победа в България. Халелуя.
Халелуя! Имаме победа в Господа! Халелуя! Слава, слава, халелуя! Слава, слава, халелуя! Имаме победа в Господа! Има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Заповядвам ти, Сатано, в името на Христа, да се махаш от тук веднага. Господ ми е дал да имам власт на теб в името на Исуса Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта на Христа. Има сила, чудотворна мощ в кръвта, скъпа на Агнеца. Сега, заповядвам ти, Сатано, в името на Христа, да се махнеш от дома ми веднага. Господ ми е дал да имам власт на цеп в името на Исуса Христа. Заповядвам ти, Сатано, в името на Христа, да се махнеш от мене веднага. Господ ми е дал да имам власт на теб в името на Исуса Христа. Заповядвам ти, Сатано, в името на Христа, да се махнеш от бизнес веднага. Господ ми е дал да имам власт на теб в името на Исуса Христа. Заповядвам ти, Сатано, в името на Христа, да се махнеш от църквата веднага. Господ ми е дал да имам власт на теб в името на Исуса Христа. Имаме победа, победа сила, имаме победа, имаме победа в Господа. Халелуя! Слава на Бога! Победа! Тура баба шикала бабарате! Нека пляскаме на Господа за победата в името на Исуса. Победа! Кара баба баба те филибика ла баба шика. Елебека, корабаба, форабаба, елебека, шикараба, лукоруба, елебека. Господи, покажи ми пътя. Господи, покажи ми пътя. Господи, откри ми пътя. Господи, покажи ми пътя. Господи, дай ми светлина на пътя. Дай ми светлина на пътя. Покажи ми пътя. Откри ми пътя, по който трябва да вървя. Господи, покажи ми пътя, по който трябва да вървя. Господи, откри ми пътя, по който трябва да вървя. В името на Исус, в името на Исус, пътя, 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 истината, живота, пътя, истината, живота, да дойда при Отца, шикараба, фурабага, керебебе, фурабабалате, феребега, шикарабабалате, пробив, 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 победа, победа, пробив и победа, слава да бъде на Бога, халелуя! Тора баба шикала баба те фереберика лаба баба шикара бала фурабате кепера фурма марате теребека. В името на Исус се отричам от всяко неверие, отричам се от всяко съмнение, отричам се от всяко колебание и се отричам от всеки грях, отричам се от всеки страх, отричам се от всеки страх, отричам се от всяко неверие, отричам се от всяко съмнение, всяко колебание, всеки страх. И в името на Исус взимам решение днес. Взимам решение да вярвам напълно в Исуса Христа. Да вярвам напълно в Исус Христос и да вярвам напълно в Божието Слово. Напълно в Исуса Христа и напълно в Божието Слово. Шекара баба бати филибика. Вярата идва от слушане. Слушането от Божието Слово. Вярата идва от слушане. Я слушането от Божието Слово. Вярата идва от слушане, а слушането от Божието Слово. Вярата идва от слушане, а слушането от Божието Слово. Вярата ми идва от слушане, а слушането от Божието Слово. Вярата ми идва от слушане, а слушането от Божието Слово. Вярата ми идва от слушане, а слушането от Божието Слово. Вярата ми идва от слушане, а слушането от Божието Слово. Вярата ми идва от слушане, а слушането от Божието Слово. В името на Исус с вяра местия планини. В името на Исус с вяра
местя планини. Ето го синапото зърно. Имам си синапово зърно. Благодаря ти, Господи, за синапото зърно. За синаповото семе. За синаповото зърно ти благодаря, което е посято в сърцето ми. Чрез синаповото зърно, чрез синаповото семе на вярата, местя планини. Заповядвам им и ги местя с вяра. Имам вяра чрез Христа. Имам вяра чрез Духа. Имам вяра чрез Словото. Имам вяра, защото Исус е начинателят. Имам вяра, защото Исус е усъвършителът. Имам вяра, защото Исус е завършителят. Имам вяра, защото Исус е Словото. Имам вяра чрез Исус. Имам вяра чрез Исус. Имам вяра чрез Исус. Имам вяра. Имам вяра за местене на планини. Имам вяра за изкореняване на злото. Имам вяра да победа дявола. Имам вяра за всичко, защото побеждаваме света чрез вяра. Побеждаваме дявола чрез кръвта. Побеждаваме в името на Исуса и Бог ни води винаги в победоносно шествие в Христа Исуса. Отдаваме ти слава. Отдаваме ти почит, чест и слава. И издигаме се към теб. Обичаме те, Татко наш. Отдаваме ти почит, чест, слава. Издигаме ръце към теб. Обичаме те, Татко наш. Велик! Велик си ти! Чудеса! Чудеса извършваш ти! Сега дори няма никой като теб. Никой. Няма никой като теб. Велик си ти. Чудеса извършваш ти. Няма никой като теб. Няма никой като теб. Халелуя. И нека сега да въздъхнем и да му дадем слава в сърцата си и благодарност и слава.